И здравейте, това е първият епизод на Orcs Must Die. Да започваме. Добре. Сега, кой да би? Аз пак съм прибих, бе. Внимавай, бе. Човек, аз като не отворя луната на този клинталистник, няма да стане печалбата. Аз на тела игра с хак на компа. Ама хак. Има хакове за Hill Climb. И как то не му отворя апъката, може само да тегля игри от този сторито. Защото сме много една съвсем точка ето. И това беше хедшот. Ой. С хедшот го прави за трети път вече, бе. Аз ги цепя и те и за кет. Нищо, че като минат през капана ще умрат. Но вълчина, Тео, колко ти е максималния рекорд на луната? 900. Само? Не е само. Аз с хак направих 24 000. Хак. Хак. Кое искаш са? Хакер. На Тео, тук на компаса. И на лаптопите вече може да се изтеглим. Що само на лаптопите, нали може и на комп? Може да се сложим Windows 8.1 на комп и на такова, помисли. И може да се теглим Android игри. И аз сега играх Hillclimb. Как? Че как? Къде отиде той, бе? Но, като голям екран, вече телефона ми е малка. Тус не ли заспал на мотора? Не знам, аз го виждал са затворени вече така. Де да знам. Аз не го виждам, иначе. Дали Къбе ще гледа епизода? Гъбчо. Той Гъбчо ще го гледа, аз като кажа. Нали Къби? Ти сега ще го гледаш. Пусти. Аз и сега ще го пускам, де. Къбе ми краваря. Гъбен краваря. Олеле, провалих са. Къбен без БГ. Дет аз като имах самостоятелен профил, дет снимахме, брат. И там се трепахме с него. Аз строя градинка и той води някакъв крипър ма гърми. Нали гъбешка работа? Гъбенска. Гадното е, че ще снимам само на едното ниво, защото много късно вечерта. На мене ми се спи. Късно 11 часа. Бе, не е рано са. Ама ей. Чакай пак да се пусна на тегля, че аз го спрях. Кой теглиш? Поредицата ми на Спидерман. На Спайдерман. Що се издаде поредицата пред кръпа, бе? Що се издам тут? И пред клипа се чуваш много лошо. Ти ги фоспика, боли се ще преш за последно втора поредица. Да. Ще качваме по 3 епизода на седмица, аз 3 и Любо 3. Ще стана 6. Най-много 6. Фейсбук страница ти ще правиш. Ти ще направиш. Аз Фейсбука го ползвам само за Ма ти ще пишеш в нея. Аз ще го пиша за 3 страница. Чай, ти се провалихме тука. Ух, че гадняре майна. Ай, победих. Черчо, печелиш ли в тази или то са печелиш в двойката? Аз двойката преди игра. Печелиш ли? Печелиш.
Абе, печеля тук... Там в това знаете, аз печелих или червичета и с тях си купувах там, или мечове и така магии. Еми, това беше за клипа. Благодаря, че ни гледахте. Благодаря, че ни гледахте. Айде, чао!